етикетите на храните? Понякога гледам рекламите по телевизия. Проверявате ли срока на годност на закупения продукт? Да, проверявам. А обръщаме ли достатъчно внимание на съдържанието на продукта? Обръщам, аз лично да. Какво според вас липсва върху етикета? И главно за качеството липсват някои работи. Примерно какво, къде е произведено, понякога лъжат. Да. Ето това е. Казват, че е тук, а то от Турция или от Гърция или от Македония. Ето това е лъжето. Има примамливи етикети? Има, да. Има. Много има. Особено по крайните квартали. Аз живея в Еленово. Срещу 8-мо училище. Там цялата улица е с магазини. Вие знаете сигурно. Да. И лъжат. Да, лъжат. Благодаря. Лек ден. Айде.